България на гражданите е политически проект, а при всяка стъпка по създаването му ще се вземе мнението на много хора от цялата страна, каза при посещението си в Габрово председателя на сдружението Меглена Кунева. Първият български еврокомисар заяви, че организацията не е замислена като вождистки проект и няма да бъде централизиран. Истинският лидер работи с екип. Главатаря работи с безименни хора. Аз не искам да съм главатар. Аз искам да подкрепям, което означава да понякога да водиш, и да намерим хора, които са достатъчно активни и достатъчно смели, за да свършат работата за всички нас. Страшно е важно да има точни хора на точните места. Наводнението в село Бисер се случи от некадърност, а не защото има природно бедствие. И тук ще кажа една дума за програмата. В програмата на ГЕРБ, ако я отворите, ще видите, че има специален раздел за язовирите. Половин страничка, но язовирите ги има. Значи някой умен човек споделил вижданията си, надеждата си и му го е казал и го е написал, че язовирите трябва да се поверят, че има много, които трябва да се санират и така нататък. Само че ако нещата не са наистина и ако този човек вече не е питан и неговия глас не е чут, слагаш един шеф на напоителни системи, който, както се разбра, няма нищо общо с хидроинженерството, и загиват 10 души. Тоест, некадърността взима реални жертви. С фонд земеделие и с Калинка беше също. Там нямаше жертви, но там имаше тежко излагане навън и на усвоени средства. Меглена Кунева благодари поименно на хората от инициативния комитет в Габрово, които подкрепиха нейната гражданска кандидатура за президент на България. Рискуваш, когато излизаш с името си. Анета Костурска, Талина Иванова, Ема Вертерова, Емил Михов, доцент Иван Петков, Ивелин Иванов, Илия Илиев, Кънчо Атанасов, Любен Яламов, Любомир Ласов, маестро Манол Цоков, инженер Михаил Сеферов, Момчил Минчев, Нери Тодорова, Севлиево и Момчил Минчев също, Николина Карабелова, Павел Пенев, Росен Дончев, Мияна Колева, Светозар Тодоров, Светослав Бонев, Светослав Славчев, Стефана Бранекова, Съби Събев, доктор Цветелина Данчева. Както ви извинявайте. Много, много ви благодаря. Аз съм тук заради всички вас. Да ви кажа колко много ценя усилията ви, колко много ценя смелостта ви. Няма по-важно нещо в последна сметка в нашия живот като граждани от смелостта и знанията. Знанията, за да можеш да прецениш кое е напред, кое е назад и смелостта да можеш да го кажеш. Николина Карабелова, управител на частна фирма, Румяна Николова от училище Европа и Цветелина Петрова от Техническия университет са първите обявени за лица на България на гражданите в Габрово.